Уха. Оу. Как биш? Оу. Няма го там. Ух. Имаме боксов матч, а горе имаме якудза. Ице да са приготвено да хвърлям кърпата. Ако те притисне много... Айде! Нека видим малко. Тук най-добрите кадри по ESPN. Завред са тук в този ъгъл. Данчо, дигни ръцете! Открита ти е главата и ще назарадваш всички. Айде зя! Тък му за меки души сражда. Айде, почвам. Как без ръкавици, Веско, не очаквах от тебе. Ловешкият кондор е затруднен. И тя директно върху него, и двамата. Всяка тренировка. Ще го хванем бързо. Засади му арпаджика за есената реколта.